Добър ден, аз съм Преслава. Добър ден, аз съм Александър. Вие сте с новините на ТВ Млад Еш при Първо основно училище Свети Кирил и Методий. Ще ви представим клуб Българско кино. Ще ви принесем в коледната атмосфера на Първо основно училище Свети Кирил и Методий. Рубриката ни "Вие сте на ход". Клуб Българско кино е по програма "Твоя час". Участниците в него се запознават с историята на българското кино и постиженията на родната кинематография. Нашите репортери Анелия и Александър ще ви представят господин Терзиев, ръководител на клуба. Здравейте, аз съм Анелия Бекерова от 5-ти В клас от клуб Млад журналист. Искам да ви задам един въпрос. Господин Терзиев, вие водите група по проект "Твоя част". Какво правите във вашите занятия и как провеждате? Значи, както видяхте ти и твоите съученици, в момента гледаме руско-български филм, един от първите цветни филми, които се появяват в нова България след 1945 година. Филмът е посветен на подвига на българските опълченци заедно с руските войски по време на руско-турската освободителна война. И между другото клуба е кръстен българско кино, т.е. гледаме, разискваме, обсъждаме само български игрални филми. Целта, която си поставяме, е да видят младите дечица като вас и подрастващите, че в края на краищата, освен комерциалното холивудско кино, има и много хубави български филми, които си заслужават да бъдат гледани. Между другото, една голяма част от тези филми влизат в учебната програма по литература за 8-ми клас и 8-класниците имат възможност не само да прочитат дадената книга, повест, разказ, а да го видят и филмирано. Така че смятам, че е от полза за всички тях. Благодаря. Традициите в нашето училище винаги се спазват. Те носят незабравими преживявания за всички участници. В навечерието на коледните празници учениците от четвъртите класове с класни ръководители госпожа Мария Аменова и госпожа Лина Петкова възпроизведаха празника "Бъдни вечер" в Общинският исторически музей на град Гоце Делчев. Участниците с вълнение и истинско актьорско майсторство представиха атмосферата в българския дом, подредиха трапезата с вкусни гозби и питки, спазвайки традицията. Младите коледари благословиха дома на гостоприемните домакини за здраве, обич, разбирателство и берекет. На събитието присъстваха и много гости, родители и ученици от клуб "Опознай родния край" по ПГ по МСС Пейо Калчов Яворов. Ние предаваме посланието на вековните традиции, съхранили духа на българите в големите християнски празници, запазили всичко това, което ни крепи като най-напред като народност и нация, и смятаме, че посланието, което ще отправим заедно с учениците от четвъртите класове в Първо основно училище, ще създаде една приятна атмосфера малко по-рано преди започването на празниците, свързани с Рождество Христово. Да припозним тъмян, трапезата, прозорците, вратите, цялата къща, да не влиза зло, също и обора и кошарата, да изгони мушчиите. Да сядаме на трапезата. На бъдни вечер, вечерята започва рано, че рано. Хлябът е божество. Да се хвали хляб е грехота, дори трохите не се газят. Пред хляба лоши думи не се изличат. Към хляба посягат само чисти ръце. Целият живот на българина свързан с него. Без хляб няма живот. Ето защо най-светлите празници народът ни посреща с хляб. Колкото житни зърнца има в тази пита, толкова късмет да има за всички. Колкото високо вдигам питата, толкова високо да е житото през идната година. Ето ги коледарите. Бързо да ги посрещнете. Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настъпил. Бог родил
Славете и благославите, дружина! Пеем на то стопанин, да дано Бог да влезе в тая къща! Първи клас и първи основно трите свети Кирил и Методий с водители, преподавателите госпожа Лина Петкова и госпожа Мария Менова за артистизма, за таланта, за знанията. Благодарим ви, деца, още веднъж от сърце за това, че ни потопихте в красотата и магията на българската вековна традиция, свързана с тези прекрасни празници, бъдни вечери, Коледа. Благодарим ви още веднъж от сърце. И сега, от името на кмета на община Гоце Делчев, Най-много вълнения предизвика празникът в нашето училище. Много родители, учители и ученици се включиха в подготовката на училищния базар. Всяка година, в навечерието на светлите коледни празници, всички ние участваме в това прекрасно събитие, влагайки любов и щедрост, уверени в силата на добротворчеството. Денят 23 декември е наситен с много очакване, усмивки, щедрост и доброта. Всеки дава най-доброто от себе си, за да посрещне дядо Коледа и неговата свита, които слизат от белоснежния и величествен пилин. Нашите репортери Анелия и Александър ще ви потопят в магията на училищния празник. Малките белокрили снежинки представиха своя танц, коледарите благословиха земята българска, а дядо Коледа връчи грамотите на младшите творци, участвали в училищния конкурс на тема «Моята вълшебна Коледа». Всички ученици получиха шоколади, а с парите от базара учениците подариха щастие на свои връстници в неравностойно положение. Нека щастието бъде винаги с вас, добротворци! И сега е ред на рубриката ни «Вие сте на ход». Според теб какво е наргилето? Наргиле. Не знам как да отговоря. Наргилето е нещо хубаво. Не е много вредно, но не е и много полезно за човек. Според теб какво е наргиле? Наргиле е нещо като цигара, обаче не е толкова вредно. Колкото цигара. Просто дим от вкуса, който слага. Знаеш ли какво е наргиле? Да. Това е вид цигара.